скъпи приятели и мото братя. Днес ще говорим за Honda Camino и за Honda. Силата на мечтите. Power of the Dreams. Това е модела Camino PA от 1977 година. Както тук виждате вече, някои работи ги махнах, защото не са оригинални. Стопа също не е оригинален. Тук седалката е махнах не е оригинална. Това не е оригинално. Капака липсва, кормилото не е оригинално. И полека-полека почвам да ги намирам оригиналните части за нея. Това е автоматик. Тогава бях направил видео за този мотопед и бях казал, че са произвеждани в Англия, в Белгия, в различни цветове. И за Honda може да се говори много. И както в предното видео, което представях този мотопед, бях ви говорил за философията на Honda и какво казва Сойчиро Хонда. Ние трябва да предвидим и да надминем очакванията на нашите клиенти и потребители. Много може да се говори за Honda, легендарна компания от Япония, с много различни модели, мотопеди, коли, мотоциклети, фрези, резачки и така нататък, стационарни двигатели. Една от най-големите компании в световния мотоциклетен и автомобилен бранш на производството. Моторчето пали. Ето тук има много интересни ключенци, както и другите. Виждате този бутон тук. Тук става велосипед и мотопед. Когато свърши бензина, на оригинални километри е 9000 км тази хондичка. Както тук стопа трябва да се смени. Има къде да се бутне още, доста работа по нея. Просто исках само да ви представя какво представлява. И да кажем 2-3 думи за легендарната марка, която е с милиони фенове по света. Honda. Затова още през 60-те години, когато Сойчиро Хонда представя своите първо мотоциклети и по-късно автомобили, той казва така: Honda трябва да запали винаги от първия път. Ако не запали от първия път, значи ние не сме си свършили работа, както трябва. Кратко видео, малко така, нюанси в зелено и бяло и желая приятен ден. Бъдете живи и здрави и дано скоро тази пандемия да приключи и да бъдем нормални, с нормален живот, нормални мигови и да бъдем спокойни до семействата си. Бъдете живи и здрави, поздрави от Мотовеси!